И така, твой ден продължава. Поглеждаме към изявленията в кулоарите на парламента. Към този час Бойко Борисов, лидер на ГЕРБ, и съпредседателят на ДПС Делян Пеевски говориха пред журналистите в кулоарите. На 6 март ГЕРБ ще дадат документ на ППДБ, съобразно коалиционно споразумение. А на 8 март Денков и Габриел ще са завършили оценките на министрите, и ако искат да разговаряме за коалиционно управление, за целия мандат ще имат време да си сложат бележки или да го преправят. На 8 март, ако сме се разбрали, вървим напред, каза Борисов. Ако ли не, отиваме към избори. ДПС правят сякаш своеобразен завой след изявлението на Ахмед Доган за това, че ние избори ще дестабилизират страната, защото тази сутрин Пеевски е заявил, за ДПС е важно да има правителство. Да чуем какво казаха двамата лидери. Мен съвсем не ме интересува как се казва някоя партия. Ние сме партия за европейското развитие на България. Европа работи с коалиционни споразумения. Не с глобки, не с нитки, не с сварки, а с коалиционни споразумения. Затова ние ще проявиме хладнокръвие и ще извървиме целия път на 8-ми. Вече до тогава Денков и Габриел ще са привършили оценките на министрите. И ако искам да разговаряме за коалиционно управление, за целия мандат, по всички теми, ще има време през тези няколко дена да си сложат бележки на 8-ми. Ако сме се разбрали, вървиме напред. Ако не сме се разбрали, гласуваме оставката на Денков и кабинета и тиме на избори. Ще разбереме тогава дали са разбрали ППДБ къде са или са дечица в детска градина. Ако са разумни хора, политици сериозни, няма да хвърлят държавата в криза, ще си направят явна коалиция. Правителство да има за ДПС е важно. А за всичко друго, вече регулатори, с той ще се какво ще бъде, това са бъдещи преговори. И така, Георги Киряков, доцент Татяна Буруджиева са тук при мен. Здравейте, радвам се здравейте. Да ви видим. Здравейте. Към развод ли вървим или към успешен предбрачен договор? Няма брак, за да има развод. Аз не съм видял такова нещо. Има едно съвместно съжителство, ако продължа тази метафора. На семейни начала, без брак. Да, в което има и трети такъв извънреден партньор, който подпомага двете страни, когато има нужда. Пак да продължим метафората. Визирате ДПС? Да, да. Не знам какво ще се случи. Толкова са объркани главите на политиците в момента, че наистина нямам никаква идея и не мога да направя никаква прогноза на 6 март дали ще има оставка. Той може да има оставка. След това какво ще се случва? Предложения, контрпредложения, предложение да се направи коалиционно споразумение в рамките на 2 дни е абсолютно несериозно. Няма такова коалиционно споразумение, което да бъде представено на партията. Аз това, което чух от Борисов, също ме очудва. Ще представя на партията на 5 март коалиционно споразумение, на 6 март ще го представя на ППДБ. Да, и искам до 8 март едва ли не да вече да се гласува правителство. Не е сериозно. Доцент Буруджиева. Това са бавни темпове в сравнение с темповете очертани при меморандума от ПП. Там трябваше незабавно да се отговори. Не, шегуваме се, но ако трябва да първо да в метафората да вляза, даже не и съвместно съществуване, това е по-скоро как да кажа, видимост, че има такова някакво съвместно съществуване, както има такива двойки, за да може жената да си взима като самотна майка парите, се правят, че не живеят заедно, но всъщност са заедно, но и фактически не са заедно, и е така нещата изглеждат и в българската политика. И едно неприпознато дете. Да, едно дете, което хем има баща, хем няма, хем така, хем онака. Да. И всичкото това, за да бъде за сметка, нали, на държавата, да вземе някой друг лев повече. Не, просто метафората заспив. Сега, явно е, че не могат да се разберат и не могат да се разберат, защото така тръгна цялото управление. Ако от самото начало беше ясно, че това правителство се прави и той на двамата партньори им беше ясно, че това правителство се прави не за да могат
как да кажа, да извлекат взаимни изгоди от представенето на грозната картина, какво представлява другия, и по този начин да си стабилизират политическото присъствие на електоралната сцена, а че трябва да свършат някаква работа. При цялото време наистина ни се говореше каква работа се свърши, но виждате, че сега се питаме, ще има ли няма да има правителство, ротация, а не какво е свършило правителството. Как се оценяват министрите? Чакаме, между другото, да разберем тази оценка. Тя уж вече е на финалната права. Аз очаквах това да бъде публично представена информация. Първо не е ясно. Вижте, целият проблем с това управление, включително и с регулаторите и така. Има едни ясни правила. Единството, огромното, важното и неизбежното условие, примерно за назначаване и избор на регулатори в всяка една европейска държава, е публичността. А ние имаме точно обратното. Публично се карат, а не публично някак си се договарят. И ние всъщност нямаме никаква представа въз основа на какво се получава следващата стъпка. За момент слагам пауза нашия разговор, защото точно в този момент говори Кирил Петков от кулоарите на парламента. До момента бяха говорили само Борисов и Певски. Сега се появи Кирил Петков. Подозирам, че той ще отговори на този тайминг, вероятно, да, който видим, Борисов представи. Да. За Продължаваме промяната, Демократична България, да го чуем. Графика, всъщност това, което малко ме озадачава, е, че оценките на академик Денков за министрите са готови вече от 4 седмици. И чакаме оценките на Мария Габриел. Нашето предложение беше дадено на ГЕРБ на 20 февруари, преди вече 9 дни. Никакъв обратен официален отговор. В понеделник господин Борисов имаше лична покана от мен да седнем да говорим по всички въпроси. Вместо това, единственото, което аз днес разбрах от брифинга им, е, че те ще ни дадат техния документ в деня на оставката. А до тогава разбирам, че единственото, което ще се случва, ще продължат тези моноспектакли. Няма никакъв смисъл от това. А отговорната позиция е да седнем да говорим. Да, нека ни предложат техния документ, но няма смисъл да го дават в деня на оставката. За мен има явна така стратегия да се бават нещата и да се бават до последния момент. Защо? Не знам, но ако стане грешка, защото накрая няма достатъчно време или се опитват през пресиране на времето да постигнат някакви резултати, отговорността ще е изцяло тях. Тоест вие искате заедно да пишете този документ, заедно да договаряте. Това ли да разбираме? Аз не виждам никаква причина от днес до 6 март да чакаме някой да пише документ и както в последните 4 седмици чакаме госпожа Мария Габриел да си даде нейните оценки за министрите. Все едно, че тази дата е изненадваща, 6 март. Ние знаехме от преди 9 месеца. И вече има нова дата, 8 март. Сега имаме нова дата, 8 март, след оставката. Не ви ли се струва странно да поискате за 2 дни от оставката до 8 март да се преговори всичко, а в последните 9 дни да няма нито един формален разговор и от понеделник да не ни се отговори даже на поканата. Разбираме, че сте скептичен към това, че тази схема и този график ще проработят. Скептичен съм към реалната идея за колегите да се договорят с нас и имам чувството, че се прави така моноспектакли, които да стигнат до потенциални избори. Аз днеска чух от двамата само избори и ще ви дадем някакъв документ на деня на оставката. Няма лойка. Заявиха също, че регулаторите не са приоритарни. Това е положението. Към момента става ясно, че всеки премиера и вице-премиера, Габриел и Денков, си правят по-отделно оценките за министрите. Нещо, което ние не знаехме, между другото. Да, че има два министерски съвета. Единия на Габриел, другия на Денков. Единия си поставя оценки на кои министри, другия си поставя оценки на кои министри. Това означава, че има и министри на ГЕРБ, и министри на ППДБ. Казаше се, ГЕРБ досега твърдях, че няма министри на ГЕРБ, освен Мария Габриел. ППДБ казаха, че всъщност има министри на ГЕРБ. Ние не знаем кои са тези министри. И за оценката. Не знае. Вероятно ми да излезе той да каже. Или той да бъде министър. Така каза господин Петков, че Найотицин му е казал това на ГЕРБ. И за оценката. Хубаво, ще направят оценка. На базата на какви критерии се прави тази оценка? На базата на критерии, примерно предизборна програма или програма за управление. Това се оценява. Какво са изпълнили министрите на базата на програмата за управление на държавата? Имаме ли такава програма за управление? Нямаме. Защо? Защото нямаме коалиционно споразумение. И понеже нямаме коалиционно споразумение, аз не разбирам и няма програма за управление, аз не разбирам каква оценка ще се постави.
Хубаво, поставям оценка 6 на министъра на регионалното развитие. На каква база? Ама доцент Буруджева може да постави 3. И да, какво да, правим? Да. И най-вероятно ще се разминат оценките след да. Като толкова по-отделно се правят. Вижте, логично има логика в това, примерно Мария Габриел, да прави срещи и да разговаря с всеки един от министрите. Това, което информационно чух. Защото тя ще поеме Министерския съвет, нали така? И би трябвало, като бъдеш министър-председател, да изчисти и да постави на някаква основа взаимоотношенията с министрите, с които ще работи. Нали? Аз така си представя това. Но оценката би трябвало, ако приемем, че пък Денков дава оценката, просто се мъча да си обясня защо по-отделно стават нещата. Ако пък министър-председателят Денков, който досега е работил с министрите, трябва да излезе и да отчете какво е направил правителството. И той самия, разбира се, няма нужда тук да поставя оценки. Според мен, по-скоро да даде възможност да бъдат поставени тези оценки или да има аргументи защо едни министри, а не други. Или пък да има спор, да речем, с бъдещия министър-председател, защо не иска тези или иска други. Да има основа на тези разговори, за които говори сега и господин Петков. Но, разбирате ли, малко става като детската история, присмял се хърбел на щърбел. Значи, може ти да си пишеш и да си даваш и когато решиш да си правиш нещата и да искаш едва ли не, ами искаме веднага отговор, ми искаме среща. Ми да го бяхте направили по начин, по който сега съветва той ГЕРБ да постъпи. Нали? И това е през цялото време. Значи, когато те правеха правителство, когато беше техен министър-председател, нямаше нужда от споразумение, нямаше нужда от програма, нямаше нужда от оценки, нямаше нужда от мнение, нямаше нужда от нищо. Сега изведнъж има нужда от всичко. И в този смисъл, може би вече съм го казвал, но мога да разбера аргументите на Мария Габриел от нейната пресконференция. Защо към нея има някакви странни изисквания, които нямаше приложени към други? Тоест, или върват в едни и същи параметри, или явно, както беше и заявката, да има отделен глас във външно министерство в България, за да може да се чува гласа на Продължаваме промяната. И затова искаха външен министър и както каза Денков и затова той иска да стане, докато искаше, сега не знам още какво става, явно вече пееме на два гласа. Явно имаме два министерства. А възможен ли е другия сценарий? Умишлено, както казва Кирил Петков, моноспектакли се разиграват и се повтаря постоянно думата избори в различен контекст. Дали пък наистина някои от формациите не искат да отидат на избори? Ами тя се повтаря. Това е ключовата дума, защото те първия казаха. А ако няма в меморандум, какво пишеш, извинете? Същото пише. Е, това, че предстоят избори. И тогава защо едните могат да говорят за това, другите не? Въпросът е дали при всички, даже не ги разделям, в случая цитирам просто изявлението на Кирил Петков за моноспектаклите, но ако излезем от неговото изявление, дали всички вече не гледат все по-ясно към едни предсрочни избори? Не гледат. Страх ги е, че ще има избори, че е възможно да има избори и затова в момента се притискат точно с този аргумент. Ще има избори, ако да знаете, че ще направим избори, ако не се случи еди какво си. И накрая, понеже се блокират взаимно сега с тези закани, наистина ще отиде на избори. И то ще стане случайно, а не защото една или друга партия иска да отиде на избори. Кой ще пострада най-много при едни евентуални избори? Според социологията, ние ще пострадаме, аз и доцент Буруджева, вие ще пострадате и всички хора ще пострадат. Точно ще мине това през нас ще мине и предизборна кампания избори. Обаче говоря тук за ерозията в доверието на електората на политическите формации. Аз имам предвид и като избиратели ние, не просто като коментатори. Не захващаме тази тема, да. И като избиратели ние ще пострадаме, разбира се, защото се влиза отново в спирала на избори, вероятно. Влиза се отново в тази несигурност, в която живяхме 2 години почти. Що се отнася до моноспектаклите, те няма да се прекратят и да има избори. Даже се увеличи многократно броя на тия моноспектакли. Защото вече сме в предизборна ситуация. Програмата ще е пълна. Не препълнена. Аз имам чувство, че ще каталясаме накрая. И трудно ще може да се гледа това нещо. Трудно ще се коментира. Какво за коментара е ясен? Абсолютно съм съгласна. Да, но ако гледаме данните, вижте, ГЕРБ ясно отварят ножицата. За тях това време и всичко, което правят, е насочено към това още повече да отворят ножицата между себе си и втория.
В този смисъл, нали, човек може да си каже, ми те какъв им е проблема да отидат на избори? Проблема им е, че не дай си Боже ПП и ДБ пак са втори и пак с тях трябва да правят правителство. То, и това не, се обяснява. И това е най-вероятно. Може да се получи в този момент специално. Защото когато комбинираш европейски с парламентарни избори, общо взето това дава възможност да се, да се циментира представянето в тези вече 6-7 месеца върви, като едва ли не като копи-пейс върват социологическите данни. Докато ако са отделни, ако европейските избори са отделно, има възможност да се види твърдите електорати. Как е твърдото ядро или как е гнева, да речем? Европейските избори обаче ще покажат ли твърдите ядра ще и на властите? Тенденция. Да, защото няма ще кой друг да излиза да гласува. Или много е досените и именно защото европейските избори не са особено... Те не са с висока активност, но те показват реалното състояние на твърдите ядра и показват реалното състояние на нивото на гняв и нетърпимост вече. Все още бълбука в България изглежда на повърхността данните социологическите са като заспали, но вече сме преживявали 2-3 пъти тази ситуация и знаем, че следва действително, ако не се вземат в ръце партиите, следва нещо така сериозно, което се появява. Така се появи самия ГЕРБ, между другото. След едни такива избори, когато уж хората си бяха сравнително добре, бяхме влезли в Европейския съюз, повишаваха се заплати, уж всичко бяхме щастливи, може би, не знам дали тогава се измери, че сме щастливи, но изведнъж се оказа, че нали, масова тенденция. Да. Сега напоследък това се явява последния такъв казус, показва, че се появяват три субекта вместо един. Така че за това говориме обикновено коментаторите и социологите, че няма вълна, която да излезе, но за сметка на това могат да се появят няколко. И ГЕРБ има желание да получи и да види други партньори, разберете. Те заради това само тупат топката, иначе нямат никаква логика да търпат това нещо, което им се случва, при положение, че са първа политическа сила. Второ, продължаваме промяната. Те са малко така се изживяват като революционери, нали? Като някакви такива, дето нали, помазал ги е Господ да ни кажат как трябва да живеем и какво трябва да направим в този живот. Но има Демократична България там, които съвсем нямат нужда от избори, защото те добре се наместват във властта. Значи, ако погледнем кой освоява власт сериозно, от гледна точка на постове и позиции, това е по-скоро са представителите на Демократична България. Нещо, което те никога няма да получат, ако не просто те си стоят на техните проценти, да кажем, не намаляват, но ако намалее, продължаваме промяната, защото няма да бъдат такъв партньор. ДПС е ясно, там имате много силна, много силен стремеж, но просто краен стремеж на новото лидерство да вкара ДПС във властта. Но все още няма достатъчно добра подготовка за избори, които да дадат този резултат, защото да отвориш една партия, която 90% е етнически състава на избирателите, да я отвориш така, че тя да стане втора политическа сила, нали разбираме, значи това означава ДПС да прескочи титанично и завинаги 10-11%, което се има. Така че, от друга страна имате дясна вълна, много силна. На финала сме на разговора, затова ви прекъсвам доцент Бороджиева. Към финални думи на господин Киряков. Вземете повод, ако искате, от думите на доцент Бороджиева. От моя страна само искам да добавя нещо, което се прокрадва в нашите ефири напоследък от опозицията. Вчера Корнелия Нинова в ефира ни, миналата седмица Станислав Балабанов от Има такъв народ. Тези формации гледат към решаване на политическата картина след едни избори с програмен експертен кабинет. Да. Иска им се или наистина има резон да се гледа и в тази посока? Те какво участие ще вземат в този програмен или експертен кабинет? Или ще оставят пак на ППДБ и на ГЕРБ СДС да решават какъв кабинет да... По-скоро ми звучат като да искат да имат участие в такъв. Да, обаче там ще има червени линии безобразно дебели. Примерно помощта за Украина. Примерно, ето, в София паметника на Съветската армия. Примерно, какви други? Разпределение на бюджета. Това са много важни теми. И освен това, зад програмен или експертен кабинет се крие абсолютна политическа безотговорност. Той сега има много сериозна политическа безотговорност заради това, че няма коалиционно споразумение. Защо те казват това, конкретни точки, конкретно време траяне, свършване на работата и приключване? Така звучи поне. То звучи добре, но реализацията е важна.
Те сега не могат да постигнат коалиционно споразумение при сегашната ситуация. Вие искате да постигнат коалиционно споразумение с експертен кабинет. Или разписване на някакви политики през експертен кабинет, които ще се реализират. И пак, то ще е експертен кабинет, обаче отговорността пак ще е в партиите, в парламент. Тоест, пак ще има политика в този експертен кабинет. Той няма да е така падна отгоре. Експертен кабинет може да назначи, примерно, президента Радев в рамките на, на някаква предизборна кампания. Но не може да бъде един експертен кабинет, за който не мога да съществува експертен кабинет, за който има мнозинство парламентарно, партийно. Е финално изречение, доцент Буруджиев, по темата за програмен експертен. Вижте, винаги изглежда изкушително да кажем, че има нужда от Левски, или пък да кажем, че действието трябва да бъде да спасим България от типа на Вазовото, всеки кой с каквото може. Но истината е, че резултатът дори в онези времена не е бил много позитивен. Така че нека да се опитат политиците най-накрая да се заемат, да правят политика и да не се бяга в експерти, неекспертни. Така или иначе отговорността е политическа, а тези експерти ще трябва да правят политика. И тя, тази политика, има конкретни параметри. Не можеш да избягаш от това. Благодаря ви много за този анализ. Ще ви очакваме отново. Следващата седмица безспорно ще бъде интересна и динамична. Уважаеми зрители, това е финала на Твоя ден за днес. Утре с вас по изключение ще бъде Йордан Бързаков, така че не пропускайте утрешното издание на Твоя ден. А живи и здрави, в понеделник ще се видим отново. Хубав ден!